How to Paladins. И мен просто ме скъса How to Paladins. И здравейте на всички, аз съм Исайди, тук сме на Roast Chicken. О, мага, това ми е стария профил, знаеш ли? Аз се чудя, бате, що ми пише, че си офлайн. Така, пичове, сега ще ги късаме просто с Викторчо, Микторчо. Ние сме да без Виктор и мен просто ме скъса, защото аз съм най-добрия. Много ясно. И мен просто ме скъсах. Това пичове, това е лоудаут. Мама, аз си пуснах кежуал, човек. Това просто е игра, която е оприличена на Overwatch. Really, nigga? И аз, както виждате, съм Господ с Виктор. И мен просто ме скъсах. Разбира Сега се. ги побъркваме. Фейл гранада. Wait, брат! Мене на обувое, енетве, убемугбем, осас. Та сега ще си вземем и башилда, защото Просто трябва да ги разкъсаме, пичове. Ние сме Господ Виктор. И мен просто ме скъсах. През портала, AutoBG. 37%. Пичове, те ни превъзхождат невъзможно. Къде сте, бе? Настъркат. Имаме някакъв българин Борис. Утваме, пичове. Просто ги скъсваме с това. Просто ги скъсах, човек. Връщаме доста добре пейлда. Охо. Леко. Леко па да не си. Опа, отзад са. Помощ. Ето де, убих го. Гари! Фак. Така, пичове, купуваме си още айтеми. Обърка се. Гари! Просто ще ги побъркаме. Охо, побъркахте. Побъркахте. И тебе те побърках. Ох, направо ви побърках. Леле, знаеш Аз колко... се скрия, откъде ме отцепи. Знаеш колко много пари ми даде, бате, като го елиминетнах. Да, той е. Ужас, човек. Брат, 2 минути, няма издържим. Are you sure about that? Охо, ще ви побъркам. Fucking shit, брат! Някакво да си купа, пичуе. Просто дай! Дай на то! Да не умирам! Тук съм. Да не умирам! Дай бой по това. По-големия. Умирам. Умрях. Не е истина това. Подебелия, бе! Трябва да ги заражим още 12 секунди. Никакъв шанс. 91%. Може всъщност, може. Може. 3, 2. Успяхме, Yes! пичове! Та, нека пак да си вземем булдозера. Защото F-а цяла игра не съм го ползвал, F-ът е спидва. Обаче е тези. Ето ме побърка, човек! Шалин, Малин, побъркаме, бате. Ела бе, дебел! Лягай, бе! Биго бе, Лягай, бе, дебел! бе. Брат, защо винаги ме убива, бе? Час и пинам, ако не стига, бе. Къде са дебелите? Ще ви побъркаме, бе. Елай ти, бе, дебел. Елате ми всичките дебели, бе. Много ви обичам, бе. Това е нашата игра, просто. 5 минути. 5 минути остат 73%, бе. Това е нашата игра. Бомба! Няма ут. Айде. 91! Пичове! Това може да е нашата игра! Това, пичове, може да е нашата игра! Пускаме ута. Айде! Това е нашата игра, пичове! Нашата игра, пичове! На това се вика. Това е! Просто е така си играе. Какво? Не съм го виждал от никой да прави. Давай и аз. Не. Браво, пича, що е толкова добър. Та, се. Тая игра ми била интересна, просто наистина ми беше много интересна. Долу може да намерите канала на Roast Chicken, да се абонирате и за него. И да, ще се видим в следващото видео.